И здравейте хора, днеска наведнъж ще е такова две... То ще лапа две дъвки. Две шок дъвки наведнъж. Те са кисели, доста кисели. 3, 2, 1. Почваш да се мръщиш. Я лапни още звая. Лапни още две бързо, Ти ги дъвчеш с слюнката, бе, ей. Ти се кажеш, чакаш слюнката и просто ще правиш. Те защо са кисели? Лапай веднага. Улекна. Аз заболявам устата от дъвчина, бе. Как ти голямата дъвка се умира? Когато беше видеото чао.